обада се господин Марин Русев. Моля? Кой въпрос? Жоро Игнатов се казва му от съдебен спор на Нова телевизия. Съседката ви твърди, че отглеждате прасе в непосредствена близост до мрежата, като нечистотиите си сипат в нейния двор. Вярно ли? Не дейте бързо да избягате, ами спрете, за да се разберем. Като купите мяч, така да ви дай ти пари да направим оградата. Пари не съм я искал. Ти казваш, кой не се иска? Еми, добре, и ограда. И ограда да направиш с мръсотините от твоето прасе. Като има ограда, като има ограда, няма да има. Какво се опитвате да кажете, че трябва да направите ограда, да си поделите парите и тогава няма да има проблем с прасето? Няма и проблем да има. Ами запалите микрофона с тази цигара. Няколко питахте ли да отглеждате прасе до мрежата? Отстояние спазихте ли? Да, старите собственици. Да, но вече собственика е друг. Собственика вече е друг. Попитахте ли собственика, госпожа Стефанка Цънкова, да отглеждате прасе, залепена до мрежата? Тя като купи мрежата, аз сега ще отмана мрежата. И ще се пусне и животите вътре да голят. Тя трябва да дължи за такова. Тя е наготово дори без мрежа да даде един лев. Не си ми искал. Просто аз... Искал, да, аз сама ти предложих да ти платя половината, като почнеш да правиш нова ограда. Ти кажа, че нова ограда ще правиш. И аз ще дам 200 лева на пенсия. Да, онзи ден сънати. Сънати ми дава 20 лева. С 20 лева направите ви. А един общ работа иска 50 лева. Имаше само 20 лева в джоба си. И как 20 лева? И с 20 лева сали, аз ще дам 200 лева да я направиш оградата. Аз не съм казал, че ти за всичките пари, които ще ти дам. Еми. По думите на вашата съседка, кочината така е изградена и площадката пред нея, че е наклонът бил в нейния двор. А, той самия двор е наклонен. Самият двор е наклонен. И сега, ако завали водата, всичко да седи долу в тях. И това редно ли е? Еми, как да го... Радина, почвата нагоре към мен? Не, просто ще обърнете наклона. Еми, ще го обърна, като дойде времето. Кога ще му дойде? Строител ли сте вие? Имам информация, че сте строителен работник. Не. Не сте ли? Не съм. А какво работи? Не се занимавате с строителство? Работя ли? Да. На магистралата съм. И хубаво, значи пак се занимавате с строителство. Е, хубаво. Не ви ли е известно, че трябва да обърнете наклона? Догодно, щом сте на магистралата. Да, догодно, догодно, догодно. Не ви ли е известно, че трябва да обърнете наклона? Редно ли е мизерите от прасето, всичките тези нечистоти, да се изливат в нейния двор? Редно ли е според вас? Това нормално ли? Не е нормално, ама... Защо го допускате? Не. Що? Те нямаш? Той... От кога сте тук, госпожо Цънкова? От 25 януари 2012 година. 4 години. Не живее тук. Обаче това оправдание. Тя купи къща, питайте, не може да влезе вътре, бе. Аз спи прасето, утре се заколи прасето. И на негово място ще се появи друго. Няма да има. Случайно стана с година, че жената купила прасе. Без диска. Между другото така. Да. Ами направете си му това, което е необходимо за едно прасе. Хубаво е, ти направи тойто неговина да влезеш в къщата да живеш. Аз ще вляза в моята къща. И кога ще влезеш? Ми като свърши делата, Колко години стана? Ми 4 години. Прощавате, вие защо се притеснявате? Тя дали живее в къщата или не живее? Защо се притеснявате за прасето дали отива водата? Защото ми... Ако не е прасето, другото вода. Притеснявам се за правата на гражданите. Вие не може да сравните нечистотиите от вашето прасе с дъждовната вода. Да го видиш колко е чисто. Да ти пипе, ще дойде. Ще дойдеш ли? Без камера. Ще дойде. Защо да е без камера? Притесни. Да го видиш колко е. Прасето ще се притесни. То вашето прасе е много чувствително. Да. Съседката ви, която оперирана от сърце, се притеснява повече от вашето прасе. Повече от мен. Да. От вашето прасе. Искате да му пея песни и да го успокоя. Нека да се запознаем с прословутото прасе. Не, ще го ядосате. Няма да го ядосаме. Да. Ето да не е кучек. Какво значи ще го ядосаме? Не мога да мине от кучето. Аз ще мина. Ще мина от кучето. Искате ли да видите как ще мина? Ето. Ще ме заведете ли при прасето? Не. Вижте, че не ме е страх от кучето. Аз ще мога да се спокоя. Нали предложихте? Вярно ли, че вашия син е налител на бой на сина на госпожа Цънкова? Е налител на бой ли? Да. Бъдите го питайте. Вие не сте ли присъствали? Не. Не ви е известно. И сега и не го искате да обвините ли? А? Аз не го опреквам. И кой го опреква? Госпожа Цънкова. Е, тази госпожа ли? Да. Ти го опрекваш. Ти посяга на сина ти. И е тази срам, бе. От там болната си... Какво е? Аз не ме знам, защото... Болната да не излезеш. Да не излезеш от болницата. Защо си позволявате да кълнете? Много е грозно. Що ще обвинява сина ми, че посяга на сина им? Може би има причина да го прави. Посягал, може би има повод. Що ще лъже? Мислите ли, че лъже?
Ей, той ще. Можете ли? Не, не. Излезе. Сина ми е тук, той ще го каже. Еми, да, не, ти нали си била там? И аз така. Беше там. И пощава да го ви. Много сте благороден. Съседката ви да не излезе от болницата, това и пожелахте. Подхожда ли ви? Да, подхожда ли ми. Тя обвинява, че престъпил им такова и сина ми е бил. Вече си мисля, че нейните претенции са основателни. Не ударял. Факта, че не ни показахте условията, при които отглеждате прасето, явно има от какво да се притеснявате. Тогава... Лично ще ви закараме до работата. И ще стигнете по-бързо. Напротив, с колата ще стигнем по-бързо, отколкото пеша. Какво ще направите прасето? Кога ще разрешите този проблем? Имате ли въобще намерение да го правите? Не, имаме. Сега като го заколя, няма да има прасе, няма да има ограда, да има държавната вода, ще влезе от тях. Всичката. Защото моето място е наклонено. Трябва да се направи ограда. Аз имам интерес да се махна мрежата и да се мисля тя за ограда. Сега трябва да искаме прасето да стане на паржоли и така да се разреши проблема. Лятото какво се случва? Ами урина. Толкова е място и толкова е. Аз го урина, колкото искаш, мухи, колкото искаш. Аромати разкошни. А жена му сме се усмихва. Там домати няма да. И какво ви казва? И ми казва... Кога се взела домати, бе? Кога се взела домати, бе? И надо видиш моите домати, бе. У нас го ползва. Вие пък откъде се взехте? Какво суфлирате? Ами аз съм същия купчия до тях, до моята ограда. Иладиш. А? Закарай да видиш. Съседи сте. Иладиш. Какво вие сте съседи? Да, точно това е. Съседи сме. И? Ей, не толкова място. Ето тук. Ей, оградата е той. И моята ограда, цементова. Една дупка му трябва да изкопай и край. Аз си кой да изкопае дупка? Марин. Той мой да влезе. Какво има да изкопае? На моя двор да има дупка с неговите изпражнения на неговото празе. Това ли съветвате? Да. Нейният двор да се направи яма по мина. Яма, септична яма на съседите. Това ли искате? А кучата като ходят по... Ма чакайте, вие наистина нормален ли сте? Защо се бъркаш в тези работи? Първо, идваш в съда, лъжеш. Кой лъже? Ти. Аз лъжа? Да, лъжа. Сериозно? Да. Ма кажете, моля ви, каква е логиката в нейния двор да има яма от прасето на... Той, що не си изведиш багажа? Лично ще ви закарам. Ако трябва и на конче ще ви карам на гръб, това е вашия двор. Това е моят двор. Ето ви ще погледнете там, какво има. Разкошно, нали? Тази локва, редно ли да бъде в двора на госпожа Цанкова? Изпражненията на вашето прасе да се стичат в нейния. Ограда. Ограда, бетонна ограда. Колко време отглеждате прасето? 6 месеца. 6 месеца. И за половин година вие не счетохте за необходимо да разрешите този проблем. Криво се изпражнението. В нейния двор. Изкопай една дупка. Да не вика там. Разбирам, че се харесвате и се подкрепите с Мари. Няма си пиете ракията. Аз съм купил двора. Аз? Лично. Това обяснява всичко. Братска солидарност. И съседката, прасетата е яли. Вчера дойде тя удисва на оня. Той Господ за това му отряза главата, да ти кажа. И пак ще се случи нещо. Кой на кого отрязал главата? Оня. Ай, тук живееш. Но понеже не съм ви съсед, не знам този онзи. Някой съсед ли? Да, оня. Съседа ми на другата страна. И какво се случило? Някой го убил? Не, има си операция, човек. Не можеш да говори с... Защото той много е кораз. И слуша. Той е навила, защото тя с кумшията се живееше. Аз имам акъл и мога да преценя дали да говори или да не говори. Да, вие ми унищожавате почвата в момента. Това почвата, уважаеми, такова ме. Той казва да го фърли, бе. Оставам с впечатлението, че мислите, че сте в правото си. Не съм в правото, бе. Няма ли да си извините на тази жена, най-малкото за неудобствата, които им причиняват? Тя докарала да туи телевизията. Тя ограда ще направи, аз без да съм аз може съм строител, аз ще им дам 200 лева да направи ограда. 50 санти от земята, 1 метър нагоре, бетонна. Бетонна ограда направи, няма да влезе вода от тях. Ако пресе дълг ще гледам, дълг няма да гледам, тя си и моя работа вече. Вместо да и благодарите, че се запознавате с телевизията, вие се чувствате обиден. Обиден съм, защото ще ми докарва телевизията. Така и да дойде на гости, да вземе ноше, уиски или розле, да като комши. Затоите л***а са в моят двор. Представете колко е чисто, бе. Вие сте Елена Русева, нали? Точно така. Здравейте. Да. Говорихме с вашия съпруг. Да. Който смята, че проблемът е маловажен. И когато прасето стане на пържоли, тогава ще се разреши. Сега, той в емоцията си го е казал. И сега ще го заколим.
Няма колко. Няма. Даже до вечера ще го заколим. Въпросът да се разреши. Да си вземем ли с Бобо с него? До вечера ще го заколим. До вечера. Няма... Сега ще искам хора и сега в момента ще го заколим. Той да му е проблема. Да няма болни хора. Да няма. Да сме живи и здрави. Прасието е най-малкият проблем. Голяма това не е проблем. Артистка. Това не е проблем. Разбрахте ли ма? Това изобщо не е проблем. Кога го разбрахте? Ами разбрах го, защото виж, сега аз го виждам, че не е. Сега и в моя двор да и не е редно. Сега както си, защо истина. Го допуснахте? Ами допуснах го, защото аз не мога да изливам бетон и такова. И да го направя както трябва. Съпругът ви не е в пръстени, имате и син. Абе, имаме син, имаме такова, аз го взех прасето, уж за добро, заради децата. И те викат, махай го, никой не ми... Аз съм виновна, защото аз го взех. Взехте прасе, вижте колко голяма къща имате. При това необитаема, защо не си го пуснахте в къщата, а го залепихте до мрежата на вашата съседка? Защото тук не е коч. Ами ние ще я местим, всичко ще махаме от тук. Тук ще правим... Ще я местим, ами тук ще правим такова. Сая кочна, имаме 8 метра шахта. Но Стефанка, когато ви се оплакала, не сте била толкова разумна. Аз им казах на госпожата. За 24-ти го колим. Казах ли ви? Да, казах ти ми. И аз ви казах, ама до тогава има цял месец. Викате да. И как, така ми се усмихвате. Защо не взехте две турби? Да видите, то не е само да кажеш да дадеш 20 лева, като си на ти да кажеш, направете го. Ама не бе, като не искаш, ми направете си цимент, да няма дупки, да няма нищо. Ви ще имате въпроса, ще имате пръжоли, пък аз ще ви на се звенели. Ще имаме пържоли, ще имаме ами, да. Прасе. Той едно прасе, кой знае колко е голямо, виж го, няма. Не ме интересува малко или голямото, сраба да съвсем не ме интересува. Аз ви казах, че това нещо ще го оправя. Добре, проблема ще бъде отстранен. Какъв как ще компенсирате? Ще почистите ли тук нечистотиите от нейния двор? Ще почистим, абсолютно ще почистим. И ще им да ще извикаме на Коледа. Благодаря, няма съм тук. Ай, къде ще си? В София. В София, нали се върнете, дали пак ще дойдете? Имаме фризер, имаме хладилница, ще сложим месото вътре. Ще има ли пръшки за съседката? Ще има. Ще има, как няма да има. Това не е проблем никакъв. Проблема е, когато е болен човек. Пръшки и буркан мас. Това не е. Еми, допуснахме го, аз съм виновна, защото никой от децата ми не разреши прасе да се взема. Ни 10 години нямахме прасе. Не. И тук внучката ми, знаеш какво вика? Баба, махай това прасе. Мирише. Тъй. Ама като се заколи, викам, не мирише. Пържолите не миришат. Ей, това е. Хубаво, мадам. Хищ не го пускайте по телевизора. А, напротив. Ей, как ще... Ще ви пуснем по телевизията всички, за да видят обещанието, че махате прасето и давате пръшки и буркан мас на вашата съседка. Ама как няма да им дам два буркана мас, ще им дам даже, бе, не един, бе.